Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Преди да започнем, разбира се, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нова в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така може да използвате промокодът HEX19 за 10% отстъпка на игрите за ОМГ и промокодът HEX за отстъпки в DESTOBG. И още нещичко, в този момент съм наживо в Facebook страницата ми, към която линк ще можете да откриете долу в описанието. Ще играем GTA 5 Roleplay, като се надявам днес да се забъркаме с мафията, тъй като вчера не успяхме да срещнем необходимите хора. Така че може да дойдете на стрима и да гледате, дори да нямате регистрация, това не е проблем. Така че очаквам ви. А сега да започваме. Аз обикаляйки във фитнеса. Това са хора, които си нямат идея какво правят. Колко често ви се случва на вас? Аз лично гледам да ходя на фитнес тогава, когато знам, че има най-малко хора, защото наистина има такива. Не казвам, че знам абсолютно всичко за фитнеса, но не може видимо той ръката му да е два пъти по-малка и да бута с повече от мен килограми, да се мъчи там и да, разбирате. Приятели, понеже туалетната хартия, знаете, че в днешно време е много ценен ресурс. Така е. Много важен, много скъп. Ще ви покажа как економично да си вършите работата отзад с едно парченце туалетна хартия. Гледайте внимателно, сгъваме веднъж. Само да кажа, никога не вземам едно парченце, ама никога. Супер гнус ме с едно парченце. А и другото, което е откакто почнаха тия гафове с туалетната хартия, ние не сме купили нито една ролка. Така че ако вие сте един от тия хора, дето са изкупили туалетната хартия, ще трябва да идвам от вас да си купувам, ей. Така, сега да видим. Сгъваме втори път. И това ъгълче вътрешното го откъсваме. Защо? Като дъга. Така. И това го запазваме. Много важно. Сега ще ви кажа защо го запазваме така отстрани. След това отваряме тази дупка. Пъхаме средният пръст. Отзад. Има само ваншот. Вкарваш отзад. Правиш какво правиш. След това изкарваш така, вадиш. След което най-важното, с това парченце под нокачето. Така че, надявам се да го ужас, брат! Да се спести с туалетна хартия. А, не! Не мога да повярвам, че си го направил, ама... Не! Гавровец се отида да работи в щатите. Ама Бъки английски не знае. По едно време огладнел яката, ходил по центъра, обикалял, видел табела хот-дог. Сторило му се познато, погледнал орешника за всеки случай да си знае. Горещо куче. Наредил се на опашката, станал му ред, поръчал един хот-дог. Той му дава хот-дога, отваря гъда. Казал, е, дея мамо, дея от целото куче, баш, уя ли ми се падна, бе? Еми, българска работа, брат. О, време за пранкове. Това никога не би го печинил на колата си. О, реакцията! Мане на псу! Добре, това беше гадно. Айде, на млад човек, окей, ама на по-стар. Ужас. Майчице мила, когато имаш козичка за домашен любимец. Това тропа като... се носи с бутуши вътре и скачаш. Как преди са бягали от час? Това ще бъде простотия, нали? Как аз бягам от час? Ха-ха, затваря лаптоп, айде! Дим да ме няма! Ето да видите колко е сериозна образователната ни система. Още веднъж. Домашно по музика. Ето да видите колко е сериозна образователната ни система. А по физическо каква ли ви е домашната? Я напишете долу в коментарите, много ми е интересно! Братле, съжалявам, че аз съм този, който ти го казва, но тя те използва само заради туалетната хартия. Хора, знаете ли какво? Искам да направим пранк на Еляса. Така, отивате в канала му, отивате на най-новото видео, което за момент е това. Отивате в коментарите му, след което, тъй като предполагам вие гледате в момента от телефон, или ако не сте, ще го направите от телефона, влизате си в емоджитата, намирате ето това емоджи с туалетната хартия и искам да му го наспамите. Без да казвате кой ви праща, само спамите туалетната хартия и си тръгвате.
Това се случва, когато вали в Лос-Анджелис. Мале! Това е яко, ама според мен е доста опасно. Този защо така си е направил другия крак? Чакай малко. Какво прави този? Сериозно ли ще се обръсне шахматно? Това няма да свърши никак добре. Залагам се, че не смее да излезе така на плаш. Ай, майко! Ужас! Чадилк! Пранк с маска! Колко ли ще се стресне? Ай! Мале! Блокът ми е от 1943-та. Блокът ти от 43-та. Трябва да съм в мазата. Трябва да се спускам, си едно влизам във филм на ужасите. Само погледнете това. Ето коридор. Любимия ми коридор. Бите слази в такова мазе. Оставете се, да ви прати в 11 вечерта за вино. Така изглежда денем, говорим денем. Представете си какво е в 11 вечерта и изведнъж да спре тока. Буквално като малък бягах като изтарване и тук по-бързо се кача по стълбите, защото имах чувство, че се обърна и ще има нещо. Това за малко дете си е наистина плашещо, ама често казвам, аз бих се стресал дори на тая възраст. Самата обстановка е доста потискаща. Kiss or slap? Айде. Slap. Kiss or slap? Kiss. А, целувка. Е, сега заслужава шамар обаче. Kiss or slap? Slap! Добре, това беше неко. Ама това вече... Ау. Kiss or slap? Чакай, какво правите? Are you... Как изпръска тая отзад? Леле! Не мога, майко! Ай, това, ако някой ми го направи в колата, директно го изсвърлям. Готов ли си за втори рунд? Оле, малко, забрах, че имам упражнения по лотове. Маха се, забрах, малко. Здравейте, колеги, как сте? Здравейте, доктор Киряков. Да, всичко е наред. Всичко е 6. Ало, имаме ли връзка? Жена, я ловиш такова, нищо не ще идва ста. Ало, колеги, връзка имаме. Нищо става. Ага. Чуваме се, доктор Киряков, чуваме се. Той компютъра му по-забил от него. А, чуваме се, значи, колеги. Добре, тогава за днес. Какво имаме? Кора на краен мозък. Сега всеки да изважда препаратите на всеки по един мозък и започвайте. Хайде бързо. Ама, доктор Киряков, ние сме си вкъщи, няма откъде да ги извадим тия мозъци. И, верно бе. И в такъв случай искам всеки един от вас да си представи по един мозък, въпреки че най-вероятно ще ви е трудно, защото нямате такива. И айде. Добре, хубаво. Те хората ще намерят мозъци, да. Сега ще започваме да се избиваме и за мозъци. Присъединявайки се към видео урока на Класони. Здравейте, пичеве! Мале, баси трола. Какво прави този, бе? Добре, бе, защо сте такива извратеняци? Няма да коментирам. Аз чакайки учителя ми да вдигне и да ми предаде урок. Много яко. Горкото хамстерче. Или там фото е. Този какво снимал си е как е надаскал ли? Ево, брат, гениален си! Как се предлага брак в днешно време? Майко!
Айде в багажника! 2 метра разстояние, миличка! Това с подстригването не знам как ще свърши. Пак ти села краставичка ли е вътре? Тя цялото ли ще изгълта? Дори краставичката? Майко! Майко! Ужас! Не ми казвай, че и другото ще изпиеш. Аз съм объркан. Изгубих смисъл в живота си след това видео, честно. Защо той ми е забите? Е много сладко. Ами хора, до тук ще приключвам с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да месите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!